Сдружение Европейски институт по културен туризъм Еврика изпълняваме вече трета година проект Туризъм, културно наследство и креативност по програма Черноморски басейн. Наши партньори са Грузински център за изкуство и култура Тбилиси и Фундация за развитие на град Николаев, Украйна. Основната цел на проекта е да стимулираме развитието на културен и креативен туризъм в нашите региони. Като това изцяло съвпада и с стратегическите цели за развитие на нашето сдружение. В изпълнение на тази цел създадохме 9 продукта за креативен туризъм на територията на област Добрич. Това беше предшествано от обявен конкурс, в който хора от различни сфери заявиха своите идеи. В рамките на проекта, с макар и скромно финансиране, успяхме да осъществим 9 демонстрации на тези продукти, да ги тестваме с помощта на хора от туристическия бизнес, на други заинтересовани страни, от сферата на културата, колеги от регионален исторически музеи, от други културни институти, като читалища и неправителствени организации. Целта на демонстрирането на тези 9 продукта е първо да ги популяризираме и след това те да имат мултипликационен ефект. Тоест да имаме и други идеи, които да обогатят туристическия продукт на региона. В случая говорим за креативни идеи от сферата на занаяти и изкуства, традиции, обичаи и кулинарно изкуство. Общо взето, това са и креативните идеи, които са реализирани на територията на нашите партньори. Целта е сега да създадем транснационални тематични маршрути, които да бъдат промотирани и популяризирани на различни туристически форуми. В рамките на еднодневно изложение бяха представени занаяти, които привлякоха много публика. Целта на фестивала на занаятите е да се опазят старите практики и добруджански традиции в областта на народните и художествени занаяти, чрез приемственост и провокиране на интерес за унаследяването им и прилагането им в съвременността. Една от основните дейности на нашата фундация е съхраняването и развитието на занаятите в региона и в тази връзка организираме представяне на занаятите, като те са в малко по-широк спектър от художествените занаяти, които са заложени в Закона за занаятите. Ние основно поддържаме производители на чиста храна от региона и днес сме подготвили демонстрация на занаяти и дегустация на храни, които са приготвени ръчно по чист начин, щадящ природата. Хората ще видят демонстрация на занаят, как се приготвят, как се изработват бижута от рог, как се нашиват шивици, как се прави стъклопис и още няколко. Отделно ще има дегустация на пчелни продукти, ръчно правени сирена, кашкавали, местни деликатеси, греяно вино и изобщо вина. Художници показаха пред представители на туристическия бизнес, на културните институции от област Добрич, както и на присъединилите се граждани, произведения, изготвени по различна и не така често практикувана техника – батика, рисуване върху стъкло, рисуване върху дърво. Майстори на бижута пък демонстрираха как изящните предмети излизат изпод сръчните им ръце. Изключително ръчна работа, стилизирани модели на накити от рог. Ползваме кожа, сребро за извайване на изящните изделия. Характерно при този вид занаяти е, че рога е биологичен продукт, който е по състав кератин,
същия като кожата и косата на човека, не дразни, не прави алергии и е подходящ за носене на всяка възраст. Важна е фината моторика, най-вече тя работи се по нея още в детската градина. Работата с ръчичките е много важна. Ако човек има и усет за красота и тези фини движения, които се изискват за направата на нещо фино, на нещо, ще се получават. И творчески идеи, разбира се, въображение. Интерес предизвика и семейство добруджански майстори, които са работили години наред в Германия, но са се върнали в България и изработват коледни играчки за ЛХ. Това първо е за мен изкуство, второ е нещо, което носи радост, щастие в дома. Това е един обичай, заради когото се заслужава да завърши новата година с красиви неща. Много трудно се правят. Правят се, както знаете, и цяло от стъкло. Стъклото се обработва термично, до 1200 градуса се нагрява. Цялото производство има 5 процеса. Първото е нагряване, чрез издухване. Втория процес е осребряване. Третия процес е боядисване, което цялата играчка се потапя в боя. Четвъртия процес е декорация. И петия процес е вече опаковане. Всичко става на ръка. Организирането на ежегодни фестивали с демонстрации на живо предизвиква интерес в подрастващите, популяризира занаятите и самите участници. Така ще се противостои на тенденцията броят на занаятчиите да намалява и традициите да се забравят. Чрез демонстрации на занаятчийски умения и практики на живо се създава пряка връзка между занаятчия посетител, който е и потребител, което пък дава възможност да се развият и малките занаятчийски производители. Освен пред местната общност, продуктите на местните занаятчии бяха промотирани и пред туристическия бизнес. Това е предпоставка за популяризиране на региона и подобряване качеството на туристическия продукт чрез прибавената стойност на ръчно изработени сувенири от местни занаятчии. Туристическият продукт се състои в организиране на еднодневен тур по малки добруджански ферми с демонстрации и тестване на тяхната продукция – зеленчукопроизводство, овощарство, животновъдство, производство на местни продукти. Представители на туристическия бизнес, туроператори и представители на културни институции посетиха ферми от региона. Чрез посещението на място и демонстрации на живо се създава пряка връзка между производител и купувач и се дава възможност за реализация и развитие на десетки малки добруджански стопани. В зависимост от сезона, любителите на чиста храна могат да опитат богатото разнообразие от плодове и зеленчуци, а стопаните им да разкажат повече за производството им. Старая се да е биолио и екологично, нали, без химични торови, с пилешки гранули, с калифорнийски черви. В семейната ферма Рогови може да се види затворен цикъл за производство на мляко и млечни продукти. Ние произвеждаме кравите във фермата, смисъл такъв от бебета, нали, като избираме материала да е специален, нали, млечна, да е здрава, да е хубава крава, трябва да се произведем. Почваме, нали, от малките телета, като от бебета ние ги правим крави, оттам влизат вече като юници и вече стават крави, оттам вече почват да се доят. Храната също, която произвеждаме за храненето на животните, е изцяло наше производство. Част от добитото мляко преработваме тук на място. Да. Идват и сега на място, хора си купуват семейства, нали, храна, млечни продукти изцяло и разглеждат и остават, децата влизат при теленцата, виждат, нали, живи животни. Във фермата за пътпадъци стопанката разказва как се отглеждат малките птици. Пътпадъците, това е едно много нежно същество, което изисква и своето внимание. Както е диво животно, то ме познава още вънка, като дойда с колата, да, започват да реагират. Трудното при тях е,
че се люпят много манинки. От едно 20 грама яйце, какво животинче ще излезе. Но в същото време са много подвижни, много бързи. На третия ден започват да се мъчат да хвърчат и ако някой падне от масата, на които ги отглеждам, приготвени специални такива маси имам, значи трябва да го гониш. Ужас е да го хванеш. Да. И до 17-тия ден, 18-тия, най-късно до 21-тия ден, аз ги качам на клетките. До тия 17 дни, денонощно на тях. Защото те започват много да се хранят обилно. Ползват вода и постоянно трябва да им се почиства, за да растат и да бъдат добре. И фактически тия 17-18 дни са много трудни. Оттам нататък бързо, за около няма и 2 дена, 3, привикват към клетъчното, научават се да пият вода от капките там, където е поилките, те такива едни дюзички си кълват и си пият водичка. И всичко там насетне е вече много по-лесно. Дегустация на чиста продукция, отгледана без химически торове, изкуствени консерванти и подобрители, ще провокира търсене и ще популяризира региона. Чрез промотирането на туристическия продукт, малките добруджански производители ще бъдат подпомогнати, за да продължат да произвеждат чиста храна за трапезата. Представянето на малките ферми пред представителите на туристическия бизнес е предпоставка за оптимизиране на местното производство и подобряване качеството на туристическия продукт чрез прибавената стойност на биологичното традиционно земеделие и животновъдство. Кулинарното ателие 7 от 7 отваря врати в читалището в село Ефрейтор Бакалово, а домакини на първото по рода си кулинарно ателие са самодейците от Народно читалище Свети Кирил и Методи. Събитието е с демонстрационен характер, като на него се представя приготвянето на 7 ястия. А защо 7? Стара традиция в селото, както и сред местния мюсюлмански етнос, повелява в деня срещу сватбата всички хора от селото да бъдат канени на тържеството, като по домовете им се разнасят 7 ястия. Тази кулинарна покана цели да направи съпричастни всички към празника на младите. Първото ястие е чорба. Това се прави с пилешко месо и с прясно мляко се приготвя. Второто ни ястие е боб, яхния. Третото ястие е курбан, което се прави от агнешко месо, курбане. Четвъртото ястие ни вече кавармата. Кавармата, нали, се прави. Как се прави кавармата? Кавармата точат се корите с прясно мляко, с кисело мляко, заливка се прави. И петото ястие ни вече бурма. Това пак се точи бурма. То какво е десерт? То е пак десерт като баклавата. Сиропа пак се прави като баклава. Орехи, също така с орехи. Другото ни ястие вече е сърми. Сърмите се правят вече според сезона. В момента сме направили лозови сърми. Но може да правим, нали, когато е сезона, може от лапът, може от лозови. И ако няма, нали, вече тия сърмити, ако няма сърми, също правим и едно ястие с ориз и отгоре с пилешко пак. И това пак се прави. 4 ястия се правят според сезона. И минаваме към десертите. Десертите ни са нишасте, мляко с ориз, компот и айран. Това са 7-те ястия, които се приготвят традиционно. Освен в деня срещу сватбата, 7-те ястия се приготвят и за други празници, които са част от мюсюлманската култура – Курбан Байрам и Шекер Байрам. Наред с интересния разказ на домакините, гостите на демонстрационното събитие имат възможност да дегустират ястията, както и да научат интересни подробности за бита и символиката на празничната трапеза. А домакините са готови да предложат на всеки, който има желание, да се включи не само в дегустацията, но и в приготвянето им. Кулинарно ателие 7 от 7 като туристически продукт за креативен туризъм може да се предлага целогодишно в региона на Добруджа.
Туристическият продукт е организиран като двудневен здравословен семинар «Пшенична трева», който включва лекции и практически ателиета за приготвяне на здравословна храна. Част от идеята на това събитие е като първа демонстрация на един иновативен проект за здравословно хранене, като туристически пакет, който евентуално, ако се случат нещата, може да предлагаме в Вила ди Полета, като хората да идват и за една или две вечери да отсядат, да се хранят по този начин, да си говорят за такива неща, за такъв начин на живеене и съответно с няколко практики, било на йога, на упражнения, на дишане, така да добавим към нашия по-добър начин на живеене. Продуктът цели да демонстрира здравословни техники и практики на хранене и да стимулира тяхното по-широко навлизане и прилагане в съвременността, както за нуждите на здравословното хранене, така и като добавена стойност към местни туристически продукти. Хората започват все повече да осъзнават колко е важно храненето. И колкото повече могат да научат или да го пробват, защото този туристически продукт е точно това. Да отидете някъде, да пробвате и да видите какво е за вас, какво може да научите, какво може да приложите. Така че, вярвам, хората почват все по-осъзнато да живеят и храненето е част от този начин на живота. Продуктът е уникален и няма еквивалент в страната и е пример за иновативен туристически продукт, който предлага съчетание от нови знания в сферата на здравословното хранене и възможност участниците да се включат в приготвянето на здравословна храна. Предлага запознаване с спецификите на пшеничната трева като изключително полезна храна. Необятна. Значи, най-вече тревата съдържа хлорофил. Това нещо е много подобно на червените кръвни телца, които ние имаме, които реално помагат на много хора с анемии и такива подобни затруднения. Също е много алкална. Всички зелени растения са алкални, а нашето тяло понеже едем, повечето храни, които едем, са кисели. А в киселина среда се зараждат най-вече болести. Там патогените там виреят най-добре. Като почнем от паразити и стигнем до всички други. Така че на първо място е алкална, после е много добър антиоксидант, прочиства токсините, съдържа абсолютно всички екзистенциални аминокиселини, които тялото не произвежда. Витамини от групата на Б, С, А, К, витамин К, който казва, че е доста рядък, има много калци, много магнези, много желязо, много неща. Просто наистина това е в едно видео, където наскоро показвах, 60 грама от тази трева е колкото 5 кг зеленчуци сте изяли. Сока от това. Не от самата трева, но така. И много полезни. Просто за стомаха, за всички и такива храносмилателни. Значи важното е това да се яде сутрин на гладно, преди всичко останало. И да не се смесва автоматично с нещо, защото много бързо се окислява. И пак, не че няма да помогне, но ще намалите много ефект. Така че, моят съвет, моята препоръка, това да стане част от ежедневната ви рутина. Както ставате, измивате зъбите, очите, вместо кафе, обещавам ви, че това нещо ще ви държи много по-свежи и всъщност много по-здрави. Иновативният туристически продукт е подходящ както за семейства с деца, възрастни хора или фирмени групи под формата на тимбилдинг. Също може да бъде чудесен подарък под формата на ваучер за всеки, който иска да живее по пълноценен и здравословен начин. Майсторския клас по дърворезба цели участниците да бъдат запознати с магията на работа с дървото. Младите хора се запознават с специфичните знания и умения за художествените похвати на дърворезбата. Наред с това научават за качествата на различните видове дървесина и основните техники на обработка. В майсторския клас участват младежи от град Добрич, които имат изявен интерес към приложните изкуства. Питам се да ги научи на това любов към природата, любов към дървото. Вземем едно чуканче и ще направя каквото искате от него. И то става пред тебе.
защото го виждаш, защото усещаш дървото, усещаш обема, какво трябва да направиш. И толкова точно. Там мога да ви покажа, взимам шугара и ми казвам 8 мм, меря го 8 мм. Толкова се е свикнало окото. Искам да ги науча на такова, да обичат природата, затова кажете деца, така ли? Аз за това ги водя из гората на походи, за да им покажа той дърво. Той дърво е ясен, той е липа. Тъс птичка, знаеш ли коя е? Чудеца, авлига, най-красивата птичка. И той трябва да се преведе на те. На мен ми е научил един от главните хора, виновник, който е за това нещо, е моят дядо. Дърворезбата като културно наследство разказва за историята на традициите и тяхното разбиране като ценности необходими в съвременния свят. Това е занаят с богата история, датиращ още от преди създаването на българската държава. Играл е важна роля в развитието на обществото и запазването на традициите. Това се казва овчарска резба, всъщност името и възрожденското име е пастирска резба. Кръстено на пастирите, овчарите. Те са ходили с геите си, цял ден с нощчето си, прави на розечица, се той почват да измислят летата и за той почнали да правят и на булките си най-различни подаръци, хурки, такива вретена, после за тестото, за точение на тестото, там разни гаванки, маванки, да, са правили. И всичкото и нещо е било изографисано и изписано с тази овчарска резба. Продуктът майсторски клас по дърворезба е подходяща форма за представяне и унаследяване на уменията за изработка на дърворезба. Майстора предава своите знания и умения на подрастващите, което е изключително ценно, защото всеизвестна истина е, че занаят се учи само от майстор с показване и правене под негово ръководство и насока. Живия контакт с майстор дърворезбар е автентичен и въздействащ начин за предаване на опитност, за опазване и разпространяване на изкуството на художествената работа с дърво. Продуктът майсторски клас на дърворезба бе представен пред представители на туристическия бранш, който работи на територията на област Добрич, с което се добави още една атракция към туристическото портфолио на дестинацията. Сувенирите на Добрич се проведе в етнографския комплекс Стария Добрич като продукт на креативния туризъм. В него се включиха представители на културни институции, обществени организации и туристическия бизнес, както и представители на учебни заведения в Добрич. Туристическия продукт Сувенири на Добруджа се фокусира върху изработка на прототип на сувенир Слънце, включващ характерните елементи от природата и културното наследство на Добруджа. Българското фолклорно наследство е изключително богато на данни за древното светило – Слънцето. Народът ни го е наричал както Слънце, така и с имената Райчо, Райно, Горчо и са го смятали за живо същество. Със своите способности да свети и топли се е смятало за изключително добро по природа, тъй като е помагало на растенията да растат, а е прогонвало и болестите. За култа към Слънцето говорят и съхранената традиция да поставят соларни символи – кръст, свастика, кръг, розета и други върху обредните хлябове и дрехите. Според старите българи съществувала връзка между соларното божество и бременността, раждането и грижата за децата. Вярвало се е, че ако бременна жена поглежда към Слънцето, детето й ще бъде красиво като него, а след раждането на бебето се е показвало на слънчевите лъчи, а водата от неговото първо изкъпване се е изливала сутрин рано пред светилото и се е изричало пожеланието. Както расте Слънцето, тъй да расте и детето. Най-важните и тържествени празници от българския народен календар са посветени на Слънцето. Бъдни вечер, зимното слънцестоене, Коледа, Благовец, пролетното равноденствие, Еньов ден, лятно слънцестоене, Кръстов ден, есенно равноденствие. От намерените и описаните около 1337 български знаци върху градежи, надписи и плочи, 21% са соларни. Те могат да се видят в религиозната
и владетелската символика в шивиците и килимите, в битовите предмети от всички етнографски области на България. Задачата беше да се създаде символика, характерна за региона. Това, което е популярно, е слънчогледите, житните класове и слънцето. Аз трудно можах така да първоначално да направя нещо, с което се получаваше някаква много сложна еклектика и реших да започна с слънцето. И от само себе си се получиха много естествени форми, които са характерни като символи по-отделно и в същото време представляват едно цяло. В спиралата, която се характеризира безкрайността и вечността, и листата на слънчогледите, в същото време формата на житния клас, самото зърно, което само по себе си е съвършено и не може да бъде стилизирано, но реших да го композирам по този начин, като розетка, която е характерна във времето като изразяване на соларната символика, и всичко това да бъде представено като добруджанско слънце. Идеята е във всеки град от областта, в общините, да има едно голямо слънце. От вариантите за всеки град може да бъде специфично, но общата идея да бъде такава. И от тази обща форма разлагаме го на различни форми, да се получи нещо като сувенир, което беше задачата на темата, с която се занимавах. Начина на представяне, популяризиране и демонстриране на продукта предполага иновативност. Освен пред местната общност, сувенирите могат да се промотират и пред туристическия бизнес. Това е предпоставка за популяризиране на региона и формиране на символ, защо не и бъдеща марка на Добрич като туристическа дестинация. Продукта сувенирите на Добруджа е интересен и за подрастващите, а защо не и самите те да станат участници в изработването на символ на Добруджа. Еднодневният тур до Медена къща Михови, организиран като креативен туристически продукт, се проведе в Медената къща в село Прилеп. В него се включиха представители на културни институти, обществени организации и туристическия бизнес от област Добрич. Посещението включваше не просто дегустация на мед и медни продукти, а чрез презентацията посетителите се запознават с полезните качества на меда и важната функция на пчелите за живота на земята. Къщата я направихме точно с един младежки ентусиазъм, независимо от възрастта, но я направихме с кауза. Искахме да покажем колко е тежък живота на пчелите, колко пчелите са много застрашени и от своя страна и ние човеците, хората, но за жалост ние замитаме проблема под килима. Мотото, което сме сложили, това е мисълта на Айнщайн. А Айнщайн казва: ако изчезнат пчелите, човечеството може да просъществува само 4 години преди да изчезне. В рамките на събитието, наред с презентацията на пчелите и начините на тяхното отглеждане, се предложи дегустиране на напитки от мед, разбира се на пчелен мед, непосредствено взет от кошера и други пчелни продукти, като медени вафлички, например. Домакина разказа и за ползите от продуктите, които пчелния кошер произвежда. Пчеларите, които работят на други места, си отглеждат пчеличките събота, неделя и вадят само мед. Докато ние се занимаваме целогодишно и събираме прашец, прополи, симличице, търтирите, личинки и всичко искахме да покажем, че пчелата е най-добрият аптекар и че трябва да се обърнем към природата, колкото е възможно по-скоро, защото верно, не отричаме конвенционалната медицина, но има неща, които можем да си ги спестим и да си помогнем с тези натурални пчелни продукти.
Прашеца съдържа почти цялата Менделеева таблица. Казвам почти, защото не съдържа радиоактивните витамини и микро- и макроелементи от природата. Това е прекрасно нещо. Прашеца регулира функциите на жлезите с вътрешна секреция. Силно се препоръчва при анемия, при недоимъчна гуша, при остеопороза. Приложението на пчелните продукти в българската народна медицина е многообразно и до днес се приготвя в домашни условия така наречения благ мехлем с восък, който е незаменимо средство при рани, изгаряния и травми. Восъкът намирал голямо приложение в лечебни компреси, наричани мушами. В подходящ съд се затопляли смес от восък, смола, тамян и зехтин. Болното място се напоява с памучно парче от сместа. И днес се използва силата на прополиса, който съвременните лекари наричат природен антибиотик. За мен прополиса е с най-много лечебни свойства и качества. Благодарение на прополиса пчелите са оцеляли. Пчелите го събират от пъпките на дърветата и корите и най-хубавия активен лечебен прополис събират от растителността покрай реките. А тук е единствената течаща река в Добруджа. Смело мога да кажа, че е прекрасен прополиса. Той съдържа по принцип 7 естествени антибиотика. Посещението включва и забавен елемент – изработване на свещи от восъчни листи. А който има желание, може да си изработи печат от пчелен восък с лично клеймо. Този продукт за креативен туризъм е особено подходящ за семейства с малки деца. Освен това, може успешно да се комбинира с разходка и пикник из Батовската гора. Фестивал на хляба беше организиран в каварна като продукт за креативен туризъм. В него се включиха представители на културни институти, обществени организации и туристическия бизнес от област Добрич. Събитието включва дегустация на добруджански хляб, хляб с квас по стара технология, демонстрация на обредни хлябове и тяхната символика. Особен интерес представляват традиционните тестени специалитети на гагаузската и преселническата кухня – гюзлеме, роговачки, каварма и други. Ще се опитам днес да ви запозная с особеностите на хлебните изделия в Добруджа и особено в нашия район с особеностите на гагаузската и преселската кухня. Понеже съм наследник и на двата етноса, най-добре ще мога да ви разкажа за различните обичаи. В житницата на България хляба е в основата на уникалния кулинарен почерк. Пъстра и многолика, Добруджа примамва всеки да открие красотата и гостоприемството на необятната равнина, да опита местните специалитети и къша и бял дъхав хляб, да улови неповторимото ухание. Защото храната е не само жизнена потребност, но и свещен ритуал, белег на определено историческо развитие и светоглед, етнически и културен маркер, който наред с празниците и носиите, определя и спецификата на различните етнографски и етнически групи население. В кулинарната традиция на Добруджа обредните хлябове заемат особено място. Кръщене, най-хубавия, най-светлия момент, раждането на живота. Следващия важен момент – жътвата. Знаете какво означава в нашите традиции. Двата най-големи празника – Великден, Възкресение Христово и Коледа, Рождество Христово. И неизменно винаги хляба е свързан с виното. Затова ние ви представяме няколко вина от нашата изба тук в община Каварна. Вила Калиакра, може да видите, Вила Калиакра с нашата крепост, която е на деспот Добротица, чието име в превод означава Добруджа. Специфични за каварненския край са хлебните изделия, типични за останалите етноси, които живеят тук – гагаузи и преселници. За гагаузската кухня това са различните видове гюзлеме, а преселските специалитети са роговачките и кавармата. Когато една домакиня точи каварми, на село са имали пещи навънка, остава и тесто и тя от него прави роговачка, която се пърже.
И това е един вид закуска, която е много вкусна, на много пластови, с много тънко разточено тестото. Нали? И това е гюзлемето с сиренито, това е кавармата. Кавармата се е пекла в пещи, сега продължава, в нея има вече яйца, сирени и това. Типичният коледен геврек и гюзлемето е с сирени. Гюзлемето идва при нас от турската кухня. И тъй като фестивал без музика не може, сборна формация от местни фолклорни трупи изпълни добруджански песни и показа добруджански хора. А гостите, освен че могат да се хванат на хорото, могат да усвоят и тънкостите при замесването на хляб, така както са го правили дедите ни. При второто издание на фестивала организаторите предвиждат и включването на забавни елементи, като играта «Баба учи внуче да меси тесто», а местният танцов състав, чрез народни песни и танци, ще пресъздаде основни ритуали, като сеене на зърно, жътва, вършитба, отвяване на зърното, мелене, месене и печене на хляба. Туристическият продукт иконописна работилница се проведе в Стария Добрич. Иконописеца Павлин Пенев отвори вратите на занаятчийската си работилница за представители на културните институции, туроператори и проведе урок по иконопис с ученици от школите по рисуване. Поисках да учениците, които да дойдат да погледат и да се обучават, да са на по-голяма възраст с цел, че ще имат малко по-сериозно отношение към иконата, тъй като технологичното изпълнение е много сложно, много разнообразно. Целта на продукта като креативен туристически продукт е да се опази паметта за занаята на иконописеца и да се демонстрират няколко класически стила на изработка, напомнящи старите традиции иконописни школи. И не на последно място да се провокира интерес към това изкуство занаят и да се създадат условия за приемственост и унаследяване в съвременността. Реставрацията е един много интересен занаят, много интересна професия. Ще ги запознае с дървените основи, които се използват, какви трябва да бъдат, какво качество, как се подготвят, подготовка на грунда, който е задължителен при рисуването на икони. След това самия грунт и преминаването към позлатяване, позлатата самата, полагане на основни цветове. До лакиране няма да стигнем, но лакирането на иконите е заключителният етап в изработката на иконата, тъй като се работи с темперни бои, които не са трайни напипания. В църквата има много допир, нали, миряните постоянно ги милват там, ги целуват и затова се покриват с доста солиден трипластов, да речем поне слой лак, за да бъдат предпазени във времето. Начина на представяне, популяризиране и демонстриране на туристическия продукт предполага иновативност. Продукт иконописна работилница е най-добрият начин да се презентира иконописта като сериозно изкуство в неформална, разчупена обстановка, така че да заинтригува подрастващите да станат самите те участници в изобразяването на икони. Чрез презентация и разказ на живо от съвременен иконописец се преодолява дистанцията на времето и усещането за архаичност, която иконописта носи, и се създава непосредствен контакт между майстора иконописец и млади художници, които при други обстоятелства може би не биха проявили интерес към техниките на иконописта. През февруари Сдружение Еврика беше домакин на съвместен семинар, на който участниците от трите партньорски страни – Грузия, България и Украйна – представиха своите продукти за креативен туризъм. Бяха създадени 3 тематични маршрута – традиционни занаяти, кулинария и вино, празници и ритуали. Но най-значимата изява е безспорно участието на проекта с щанд на Международния туристически форум Берлин. Информационните турове в България и Грузия дават възможност на туроператори да включат тематичните маршрути в своите оферти. Устойчив източник на информация е уеб-платформата на проекта, където можете да се запознаете с всички резултати от проекта.